Аз ще коментирам кратко. Много е трудно да се излезе от такова сътресение. Един матч, който беше много, много тежък, особено след другия ни шамара срещу 6-0 срещу ЦСКА. И след тези два резултата и отново да играеш така мобилизиран срещу, мога да кажа, един от най-силните, ако не наравно с Лудогорец, отбор като ЦСКА, това е мъжество. Момчетата осъзнаха, че само с себераздаване ще могат да изминат това петно, но аз искам да кажа, че Берое се надиграва наравно с всички отбори, мъчи се да играе футбол и за нас няма значение как играеме срещу Лудогорец, срещу ЦСКА. Ние винаги искаме да покажем добра игра и затова може би се радвам най-вече, че публиката започна да се връща и днеска ни спряха да подкрепят момчетата и това е един така признак, че дори след такава загуба те останаха и подкрепиха отбора. Има ли атмосфера днес на сплотеност в Берое, всички да сте едно цяло и така да вървите напред? Ами аз смятам, че това не подлежи на коментар. Основната роля нашата, моята като спортен директор на Томаш, е това да бъде, нали, така един много здрав колектив и момчетата са така наистина. Те са първо приятели, второ себераздаващи се един за друг. Смятам, че днеска го показаха. И също не е много лесно да започнеш без Камбуров, когато ти е бил в плановете, но видях, че Борислав Цонев игра просто перфектно. Мача срещу Левски ли се очертава като мача на полусезона или на сезона следваща седмица? Ами всички мачове, както ви казах, са важни. Някои успяваме, някои не. Победихме Левски в София, смятам, че ще може да го направим и тук. И играеме си мач за мач и се надяваме и на ферплей от останалите отбори, защото за Берое това е много важно. Има така някои отбори, които според мен не се раздават достатъчно в определени мачове. В смисъл, не мога да говоря за нищо. Просто ферплей в предвид, че разлика в класа има и ние винаги играем наравно с всички. Това е.